Как свирим гама? Тъй като те са 8 степени, ние имаме 5 пръста. Правим 3 плюс 5. Първи, втори, трети. Пъхаме отдолу първи пръст и с останалите 5 стигаме до края на гамата. В обратна посока е обратното. 5 плюс 3. Когато свирим с лявата ръка е обратно. Първо 5 плюс 3. Сега трети, втори, първи. И обратно 3 плюс 5. Опитай. Значи на дясната имаме 3 плюс 5. Чудесно. А лявата 5 плюс 3. Къде да свира сега? На малка октава я свири. Това е пръстовката на повечето гами. Има с друга пръстовка, но повечето са с тази пръстовка 3 плюс 5. Добре, сега да свирим сол мажор с вашата пръстовка. Да, сега. Не е моята, това е пръстовката, която се ползва от пианистите. Добре. Мога ли тая част от това видео да я пусна в интернет, като част от урок? Добре. Много ясно. Що да не може? Всичко може. От сол. 3 плюс 5. Стана. Стана, да. Ама вижда ли се? Да, вижда се. Стана. Браво. Сега два диеза, ре мажор. Кои са диезите? Ре. Ре. Не. Ре от ре. Да, утре. Качи се горе на първа октава. Имаме диез на фа диез. Така и на... Не. Сега, чакай, ред на диези ми кажи. Кажи ми ред на диези. Фа, до, сол, ре, ла, ми, си. Фа, до, сол, ре, ла, ми, си. И кои са първите два диеза? Фа и фа, до, сол. Фа, до, сол, ре, ла, ми, си. Първите два кои са? Фа и до. Точно. Значи в ре мажор, щом има два диеза, това са фа и до. Значи като стигнеш на фа и като стигнеш до, се качваш на черния клавиш. Айде, опитай. Стана! Стана. Браво! Така. Сега да видим бемолите. Фа мажор, си ще бъде бемол. Точно. Сега трябва да знаеш, че фа мажор и си бемол мажор се свира за друга пръстовка, но няма да ти я давам. Свири както можеш. Значи, когато стигнеш на си, ще го свириш бемол, нали? Да. Тук ще свириш. Да. Да въпитам лах и джаз тоналност. Какво? Тоналност лах и джаз, какво е това? Лах и джаз? Да. Макам хиджаз. Не знам, чувал съм от изпълнители тоналност, дай ми лах и джаз. Какво е това? Не знам. Махам хиджаз. Това е такива ориенталски лад. Макам хиджаз. Ориенталски лад. Има ли шанс да е ла си час? Не.
Тут много странно лахи джаз. Аз не съм го чул никога. Нещо измислено, ако е. Защото има дай ми лахи джаз. Коя е тоналност лахи джаз? Аз не съм го чул. Ла съм Питай чувал. ги, бе, питай ги. Ха, Да ти обяснят. известни имена като Преслава ли да питам според вас? Ще ми отговори ли? Виждал съм го на клипове просто. Ми напиши в Google, виж какво ще излезе. Добре, с малко ще го пишем. Един бемол на фа мажор. Значи си. Фа мажор? Да. Фа. На голям ли да ги свира? На първа или на... На първа. Аз принцип свира на малко, не знам защо. Защото ти е по-близко до гласа за това. Възможно, защото нагоре сега трябва нагоре да буча. Да. Защото ми е високо. Когато слушаме музика, тялото ни реагира. Затова хората чуват най-добре тези тонове, които са близко до техния глас. Другите, които са по-високи или по-ниски, не ги чуват толкова добре. Не говоря за музикантите. И затова на тебе ти е по-удобно да свириш в малка октава, защото гласът ти е там. Ти резонираш с тези тонове. Тялото, когато слушаме музика, я прави, изпълнява я. Изпълнява я без глас, беззвучно. Разбираш ли? Има ли шанс един глас от малко октава, да речем, да стигне до първа октава и да си го пее? Да, там ти е високата част на гласа, там са ти високите тонове. Примерно сега на до, ре, вече окапвам. Какво, не стигаш до там? Да. Има ли шанс да се продължи нагоре? Да, въпрос на техника и на разпяване. Как гласа може да стигне догоре и моя лично? И това може, да. Ти в момента гласът ти мутира, така че е по-такъв... Аз фалцет почти не мога да пея. Фалцет на даден Z тон вече. Трябва да изчакаш до 18 годишна възраст, ще ти се стабилизира гласа. Той сега период на мутация е прибран. Той се прибира като пеперудата и така да се разгърне до края на периода на мутацията на 18 години. При момчетата тя е от 13 до 18 години мутацията. При момичетата е малко по-рано. На 13 години, знаете ли как пях на 12? Да. Като момиченце. Като Точно. И след това гласа започва да слиза, прибира се и там той си работи самия глас и се претрансформира, защото много смешно ще бъде един голям мъж да говори с пискливо детско гласче, нали? Няма да има авторитет. Как ще го слушат другите хора? Те ще му се смеят. И да. Пък и не само до това. Между другото, аз ви казвам, 12 години пях с жените. В смисъл такъв, гласа ми стигаше до женска. Точно, да. Може да пея. Детските и женските гласове са много близки, като диапазон. Покриват се. Аз сега и помен нямам от него, честно да ви кажа. Да, нормално. Гласът ти пътува от детския глас към мъжкия глас. И понеже при жените, там много малко има да слезе, да се оплътни, да стане да има повече обертонове, по-сочен да бъде от детския глас. При жените мутацията почти не се забелязва, но при мъжете има гласа да слезе цяла октава надолу. Една октава трябва да слезе надолу. И по този път той, знаеш, някой път изкокоригва, изпищява, връща се и постепенно вече слязал долу, той се стабилизира и започва да се оплътнява, да става все по-красив и става мъжки глас. Просто при момчетата пътя е по-дълъг. По-голям. Вие в този период трябва да станете и по-високи. Много често преди това момчетата са по-ниски от момичетата. Да. Трябва да станете по-високи, да имате по-добре изградена костна структура, мускулатура и при вас е малко по-дълъг този процес, защото има повече
Не, че при момичетата няма какво да се случва. И там много неща се случват. А Те там се при вас подготвят е пък. по-бързо развитието даже. Всичко е по-бързо. Те се подготвят за да стават майки, нали, след време. Там има други промени в техния организъм. А нормално ли е глас на тази възраст да прехлъзва? Или пък до 18 годишна? Нормално е. Да Нормално прехлъзва е. между тонове. В смисъл такъв аз спя един тон и изведнъж да ми хлъзва. Да, да. Той няма тая стабилност, след време ще я има. Мгм. Давай сега да свирим фа мажор, има един си бемол. Това е сол. Това е сол. Значи единствено с тонове не можеш ме излага. Ако с друго мога ли? С друго можеш. Ма тоновете сте ги не изостили. Тонове. С тонове не можеш ме излага. Не. Да. Сега как да го направя? Казах ти има друга пръстовка тук. Тук има друга пръстовка. Просто изсвири тончетата. Друг път ще ти показвам. За сега ти стига едната. Чудесно и се върни. Добре. И си бемол мажор. Си бемол Си мажор. бемол мажор ми е с два бемола, съответно на си и на ми. Да. Добре. Си. Тук също има друга пръстовка. Измисли се там. Важното е да ми я изсвириш. Път ще работим си бемол А мажор. си бемол тръгва от тук, нали? Да, от си бемол. Това е си бемол мажор, нали? Да. Не. Фа. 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 Не. Фа. А? Фа. След ми бемол имаме фа, а не ми бекар. Сол, ла, си бемол. Чудесно, браво. Фа, фа. Не. И свири още веднъж. Чудесно. Запомни от мене. Тоналността може да има или само диези, или само бемоли. Ти ми се опитваш да свириш си бемол, ми бемол и фа диез. Такова нещо не може да има в тоналността, когато е в натурален вид. В разновидностите хармоничен, мелодичен, там е друго. Там имаме промяна на степените. Но в натурален вид никоя тоналност няма и диези и бемоли. Или само диези, или само бемоли. Запомни ли го? Да, в една тоналност имаме или само диези, или само бемоли. Свирим само диези или само бемоли. Точно. Браво. Може да има бемолна тоналност, да мек минорна, или пък мажорна тоналност, мажор. Да. Диезна. Мажор. Сега да видим натуралния минор до два знака. Ла минор имаме. Ла минор е без знаци, нали? Свирим ла минор. А как свириш ла минор? С пръстовката на до мажор. Нали така? Да. Прескочи пръст. Първи, трети сложи. Чудесно, върни се. Така ли? Да. Много странно звучи. Ами звучи минорно. Не, смисъл такъв преди имаше като един хиатус, ако не се лъжа, беше в един... Хиатуса е на хармоничния. Нали там има седма повишена. Да, и малко като ориенталско звучеше, и поне се... Но това вече е променен натурален минор.
Много добре звучи така. А това е някакво сухо, разбирате, някакво... Харесва ти, нали? Хиато са много променя, смисъл такъв, като стигнеш до хиато са и много добре звучи. Дава колорит. Да. Настроение. Дори да, Така, минор, но пак носи настроение. сега ще свирим натурален минор. С Един, един диез, кой минор е? един минор имаме с един диез. Това начин на... Един диез. На фа ще имаме диез. На диеза, да. На фа, да. Диеза. Ще имаме... Пръстовка. На... Така. Добре. Много странно ми Така. звучи, затова се замислям така. Не ми звучат като нормалните. Трябва да ти звучи все едно, че свириш от ла до ла. Всяка мажорна тоналност, ако е свирена правилно, говорим за натуралния вид, трябва да звучи все едно, ако си затвориш очите, все едно е от до до до. А минорната, все едно, че е от ла до ла. Чакай да видим дали звучи това. Не. Пръстовка. Да. Звучи? Да. Добре, имаме два диеза на си минор. Диез, Да. диез, фа и до. Си минор. Два диеза. На фа диез. И на до ли? Как така на до? Аз свирам. Си, ре, фа диез. И това е трезвучието и свири гамата. Минор, нали? Значи имаме... Да. Не мога. Първи, втори, трети, първи. Диез, да. Това, нали? Чудесно, това е. Първи, трети. Къде имахме тук сега на... Ре май беше, нали? Ре. И с един бемол. С един бемол Един е. бемол имаме на ре минор. Така. Ох, само момент. Не твърдо, май. Така, имаме един бемол на ре минор. Да. И бемол Кой е той? да бъде на си. Си. Добре. Слушам ре минор. Натурален. Да. Не, това е мажор. Какво свирихме? Ре минор. Ре. Фа. Фа диез е на ре мажор. Чисто Нали фа. казахме, не Чисто фа. може да има диези и бемоли. Чисто фа. Свирим. Чисто фа. Бял клавиш. Ту. Ре. Ре. Не. Ми, ре. Да. Добре, ти хубаво го чу. Каза един бемол, свири един бемол. Нали един бемол? Ре. Чудесно. И два бемола на С до два минор. бемола е. Сол минор. Да. Те са. Си. Единия. И на Добре. трябва да имаме. Тук няма До. да е. Не. Фа. Четвърти пръст. Сол минор.
Ах, това мажор! Ах, този мажор! Добре. Само мажор ми е в главата. Ами знаеш ли какво? За другия път свири ги по 5 пъти на ден. Това ще помогне ли да ги запомня? О, как? Добре, по 10 може ли? Аз обичам си осложнявам живота. Може и по 10. Може и по 9. Не си яш ръцете на записи. Няма значение, аз се гледам. Си спомням какъв съм образ. Да ме питам някаква песничка да ми дадете. Песен искаш. Да свиря. Такава като яка живе облаче бяло. Много ми хареса това яка живе облаче. Даже мога да го свиря без да го гледам. Искате ли да видите? Добре, чакай сега. Да ви покажа ли как го свиря без да гледам? Айде покажи ми как го свириш без да... Нали беше тук ла мажор имаме тук, да. Аз не знам защо, ама като на сол става повече. Чакай сега, ти в коя тоналност го пееш? Хватите ми дава тук в ре мажор, където е. Добре, айде ре мажор. На сол става. Я кажи ми, облаче ли бяло? Ре мажор. Вие на какво го свирите? На пиано. Да, ама на какво? В смисъл такъв ре ли свирите или нещо друго? Кварцекст акорда. Това не го знам как се свири, но няма значение. Ще го науча. Я кажи ми, облаче ли бяло? Идеш. Това звучи много нежно. Моля? Това звучи много нежно. Нали имаш хармонията? Имам само, че обаче при мен съм в такова нямам секс акорди, такива, които ги казват секс акорди. Нямаш секст акордите. Виж сега. Искаш ли другия път да направим с тебе как се свързват акордите? Това какво? В смисъл такъв, това е... Точно да свирим акорди. От тия акорди, които са само 3... Да не е така. Много си звучи така, разбирате ли? Да бе. Да те науча да ги свързваш по най-икономичния начин. Да ми бъде най-близко ръката до един и до другия. Да, точно. Добре, поне да ви покажа какво съм... Така е по-музикантски. Добре, поне да ви покажа какво съм свирил. Айде, какво си научи? Пей сега, пей и свири. Първо не. Първо почваме от ре. Я кажи ми, облаче ли бяло? Онде идеш, де си ми летяло. Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Лесно, браво. Мога сега да го ми? Оля, само този ритъм малко. А как да го Хубав е свирим? ритъма, не е по настроението на песента, но добре. Май не ми мога да го дигна, без да го гледам. Кое? Да го дигна. Като Да го транспонираш. Модулацията. Да, добре. И носи от мене много здраве, много мина, мъничко остана. Наближавам се, да се върна, да се
да опитам тук, това ли е като свира мажор? Ла мажор ли е? Защото на ла мажор ми е ре. Не е ла мажор. Ти отиди в ми бемол. Нали Ако, половин тон вдигна? ако е ми, какво трябва да изсвира на място на ла мажор, където беше в ре? Един тон си вдигнал, значи в ми мажор си. Да, в ми мажор, обаче на място на това, където е. Какво трябва да изсвира в ми на място на ла мажор? Си мажор ли се пада? Си. Да, така е. Да. Аз не го изсяваме. Сега стане мажор. Също така. Не, нали така? Ла. Ми до диез. Си. Ми. И това как го свири всяка не тайна? Значи всеки акорд го вдигаш една голяма секунда нагоре. Цялата песен се вдига все едно от първия на втория етаж. Значи където е било ла, ще бъде си. Но ако е ла минор, ще бъде си минор. Ако е ла мажор, ще бъде си мажор. Нали? Значи аз имам тук. Трябва и минор. Така ли? Да. Не, даже трябва и мажор, защото имахме. Тук е мажор. Значи нам трябва и мажор. Така ли? Не мога да те разбера къде си. Фа минор. Айде опитай. Където го свирихме в ре, фа минор, сол мажор. Сега като го свирим в ми трябва да бъде сол минор. Така. Ла. Ла мажор. Нали? Така. Или не? Сол диез. До диез минор. Си. Мажор. Ми мажор. До диез минор как се свирихме нещо? До диез минор. Ей, това е да. Си мажор, ми мажор. Значи Ми мажор. Да? И как стани от постройката на терето? Кое ре? Но тук вече. След първо. Сол диез минор. Ти нали го свири преди малко? Сол диез минор, ла мажор след това. Ла мажор Ми мажор. и ми мажор. И след това имаме. Сега това се повтаря пак. Сол диез минор. Ла мажор. Не блъскай. Ми мажор. До диез минор. Си мажор. Мажор. Да. Много яко. Запиши си ги. Къде да ги запишеш това? Късете си. И където си записал другото. И тук аз съм си ги даже записал кое е мажор, кое е минор. Да не ги такова. Направо съм си ги записал с букви. Нали учихме слогове? Да, аз ги познавам, но просто отгоре си ги написах да ги имам. Иначе аз си ги свира като Д, Ре, А, е, Ла. Добре. И сега какво трябва да направим на ми? Кажете. Даже вижте, изкарал съм си цяло лист с акордите. Ти цяла тетрадка трябва да имаш. Изпринтил съм ги. Добре. Вашите акорди си ги пуснах, на снимка ги изтеглих от снимката от Viber и ги пуснах специално да ги имам. Браво, добре. На ми какво ще стане? Имаме. Тук трябва да бъде ла мажор, нали? Ми мажор, ла мажор, ми мажор. Какво?
Я кажи ми, облаче бяло, Да. онде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори, и не До чули, диез минор. и не чули, майка да говори. Да. Значи имам промяна само е тук горе. Мгм. Много яко. Ще дойде другата година във Варна. Така, дай да направим моя страна, моя България. Акорди нещо. Колко нощи аз не спах, колко други извървях да се върна. На. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Добре? Само, че другия път, защото сега часа ни свършва И започва другия. и почва общия час В и 30 или е общия? в и 30. Не време да туалетна, добре. Добре. Ами знаеш ли какво? Аз ще ти напиша акордите и ще ти ги изпратя. Аз ще ги разуча другия път тогава. Да. Тук минава от минор в мажор. Моя страна, защото почваме да пеем весело. Моя любов, моя България. Да. Та. Ех тия вашите по два тона наведнъж как ги свирите и... Ма вие музиканти с този дългогодишен стаж са уникални. Аз и 5 тона наведнъж свиря. Как се свират 5 тона наведнъж?